Гледайте сега. Това го гледате по мен. Найди 84-96 кг. 56 годишен. Няма никога. Давай. Френи, кота е френи. Забелязайте само бицепса как се движи само. Вижте само пропорции, това се казва мезоморф. Не, вижте само гърдия кошик, талията вижте. Вижте ги те пропорции. Хейтери, глупови, прости и ограничени. И знаеш, ако хейтер мога знае, да се видим в един добой и без него. Направо ще го примям, ще го блъскам, къде ще бъде болан и ще иде топора. Ай, до скоро. Абе.